Траси, благодаря ти за тази красива песен. Тя се казва «Чуй ме» и е голям хит. Благодаря ти, Краси, от все сърце. С усмивка на дете аз те помня и днес, и в моето сърце мястото е за теб. Загубих те преди, но сега ме боли. Рискувах и простих, но все още си ти. Споделени променихме света, разделени с теб убихме смеха. Не остана нищо, дето сега да живее в нас, да рисува мечти. Уморени пак се връщаме там, да намерим част от себе си. Знам, ще остане тази болка в нас и ще пари, знам, ще пари. Аз не съм дете, но рисувам цветя и слагам в тях и те, ти за мен си света. Плаках и мечтах, бях безкрайно сама, исках да прося. Закъснях и без теб живея без сърце. Как се крие за тебе ли стени, да изтрием всички тези следи, дето давят пак очите слези. И ще пари, знам, ще пари. Благодаря ви. Благодаря ви от все сърце. Дами и господа, приятели, искам да ви представя една уникална жена, с която се запознах през 82-а края, като я видях, просто ми спрядаха. Тя беше с един уникален бял гъщеризон. Гого Тоник е нашия приятел, дай Боже да се оправи. Ме покани там и се запознах с нея. На следващата година направихме първата песен като група Домино. Представям ефири Геомезова. Добър вечер! Благодаря ви, че уважихте таланта на съпруга ми. Той го заслужава. С
Силни думи. Ами, какво да кажа? Обичам го и му желая творческо дълголетие. С Вили ще ви спееме няколко песни. Първото от тях се казва «Кажи, обичам те». Стихът са на големия наш поет и автор на текста Александър Петров, който тук поздравяваме го специално. Тази вечер ще чуете много негови текстове на много големи български изпълнители. Дай Боже да ви хареса всички негови неща. И така. Благодаря. Сега ще ви спеем една песен, която се казва «Вярвай ми». Тя е по стихове на Румен Стефанов. След труден ден
жива. Се поживя всяка мечта и те са тъй красиви. Благодаря. Една много специална песен за нашия дует. Текстът е също на една много специална за нас жена, Дочка Банева. Знаете, много я обичах, за съжаление тя вече не е сред нас, но любовта и нашата благодарност с Краси към нея ще бъде вечна. Обичаме я. Дано да е добре там, където е сега. Песента е като стара икона. Като стара икона, икона в стената, се качи доброволно душата си. Не попитах дали ли си съгласен и къде ще я вместиш в съдбата си? Кой на нея спои ще рисува? Кой ще спане глава от приличие? Кой със свещи си моли да бъде на заслужено място на кичина? Като стара икона, икона в стената, закачи доброволно душата си. Не попитай дали, дали си съгласен и къде ще вместиш съдбата си. Кой старателно ще почисти прах и сълзи, раними открития? Ще проскърца, щом я докосна, или благо ще скрие сълзите си? Като стара икона, закачи доброволно душата си. Не попитай дали, дали си съгласен и къде ще я вместиш съдбата си. Но богата със своите приятели ще забе света те чудесен. Си божество. Сега. Като стара икона, икона в
да си. Закачи го врагово душата си. Нека ти не вели, дали си съгласен и къде ще я вместиш съдбата си. Точка Банева, благодаря ви сърдечно. По наша песен, решихме да опитаме какво ще стане с нашите гласове, дали ще си паснат или не. Влади Априлов напиша текста и съвсем наскоро една много голяма наша приятелка, Нели Рангелова, ми каза: абе, вие въобще влизате ли в интернет? Нещо такова. Викам, аз не разбирам. Така че, кажи какво има. Ми вика, на второ място сте по любовна песен. От 100 песни Обич била на второ място. Видях го, слушахте си. Е, сега ще ви я изпеем. Обич за всички вас. Така ми харесва. За вас. Колко ли пъти в нощта се взирам в лицето ти, колко ли пъти ще тя моя любов, колко ли пъти зори каляте и мълча. Твоя часа, моя любов. Колко ли пъти не знам, будиш ме в утринта. Спаща ласка и глав. Ай, кипичко!
Клечик! Благодаря!